биография, това не е описано по каква точка точно ще се изказвате, за какво трябва да го пишете. Не ще кажа, че това ще ви дадам, ще ви дадам това да се изкажете. Господин председател, господин Метов, господа общински съветници, извинявайте. Аз съм тук за да направя един допълнителни разяснения по точка 9 от дневния ред, което е за изменение на действащо общо устройствен план, нов подробен устройствен план с план за застрояване и парцеларен план за техническа инфраструктура, за обект вятърен парк за производство на електрическа енергия ВЕП Силистра, състояща се от 43 броя генератори, две подстанции и съпътстващата ги техническа инфраструктура. Тук съм днес с колегите ми, аз и Владимир, юрист, и господин Ян Соколов, който е менеджер бизнес развитие. Защото LA Energy сме компания основана от партньорството между датската Eurowind Energy и българската Renault. Нашата цел е да развиваме, изграждаме и оперираме енергийни обекти за производство на електрическа енергия, слънце, вятър, хибридни проекти и свързаните с тях технологии. Ние предлагаме иновативни решения, опазващи природата и създаващи устойчиви предвидими среда и условия за развитие. Нашия акционер Eurowind Energy е пионер в вятърната енергия в Дания, като води началото си от фамилна ферма на семейство за неделци. Към момента тази компания се развива и оперира обекти в повече от 15 държави в Европейския съюз, между тях Германия, Франция и Швеция, както и в САЩ. Общото портфолио на проектите на компанията приближава 25 000 мегавата от възобновяване на мощности. За пример, това е може би 10 пъти размера на АЕЦ Козлодуй. Другият ни акционер Renault е водеща инвестиционна компания с производство в Източна Европа и портфел от собствени проекти от над 2500 мегавата. Тя прилага иновативни бизнес модели, свързани с пазарната интеграция на ВЕИ проектите. В Европейския съюз вече е изградила над 5000 мегавата соларни централи. Проектът ни в Силистра, предвиждащ 43 метра генератора, е с обща мощност от над 300 мегавата. Него го разглеждаме като част от превръщането на община Силистра в енергиен хъб, който ще бъде за чиста енергия. И разбира се, това ще позволи на града да се появи на енергийната карта на Европейския съюз. Общата инвестиция за изпълнението на проекта е оценена на над 400 милиона евро. Като очакванията са за разкриване на стотици работни места по време на изграждането и десетки по време на експлоатацията. Разположението и наличието на евтина екологична енергия създава перспективи за развитие на допълващи и деривативни, модерни и устойчиви индустрии и производства за зелени добавки, както и екологични добавки. Това от своя страна би могло да бъде ускорената декарбонизация на речния и сухопътния транспорт и стотици допълнителни работни места. В новите вече имам опит с изградената такава инсталация зелени горива в Дания, която е показала своите полза. Подобен разговор ще допринесе, разбира се, за развитието на пристанищната инфраструктура на Силистра. В този вид проектът може да бъде разглеждан като допълващ и балансиращ производство на електрическа енергия, вече съществуващите в района ВЕИ централи. В допълнение към всичко това, политиката на компанията ни разглежда и възможностите за подкрепа на местните общности. Чрез различни инициативи, като програми за подкрепа на училищата и образованието, подкрепа на детския спорт, инфраструктурни подобрения или пък осигуряване на енергийна независимост на населените места в близост на нашите проекти. Предварителният анализ показва висок потенциал на проекта. Той ще се реализира върху частни земи, като предварителните 300 мегавата ще бъдат реализирани върху само 120 дка. За сравнение, същата мощност от соларни панели изисква площ от може би 3000 дка. Разбира се, ние сме запознати с процедурите, които ни предстоят и ако ни бъде разрешено изработването на изменението на общия устройствен план, както и на подробния устройствен план, знаем, че следва да се съгласуваме с РИОСВ, редица местни и държавни институции, след което, разбира се, ние ще се върнем за представяне за одобрение от Общинския съвет на проектите за изменение на общия план, както и на подробния устройствен. В заключение мога да кажа, че за нас ще бъде привилегия с днешното си решение да ни дадете зелена светлина да бъде част от развитието на екологичното устойчиво бъдеще на Силистра. Благодаря ви.
вятърен парк за производство на електрическа енергия в Силистра, състоящ се от 43 броя ветрогенератори, две подстанции и съпътстващата ги техническа инфраструктура. Окей, е гледано. Няма кой. Господин Никол. Госпожо председател, господин Кмете, колеги, гости, моето питане е към представителите на фирмата с тия 43 броя ветрогенератори. Искам да дадат разяснение на всички нас, за да вземем решение. Силистра се намира на 14 км от биорезерват Сребърна, което предразполага Тия понтика на Североизточна България е централно в нашето землище. Това ще рече, че пътя на прелет на птиците е точно тук. Как влияят тия ветрогенератори? Точно за това, което питам, защото биорезерват Сребърна, знаете, че е с национално значение и световно значение. Вторият ми въпрос по същата точка е влиянието на тия ветрогенератори на ерозията на почвата в Силистра са едни от най-добрите черноземи и най-хубавата почва, която е в Северна Добруджа. Това са двата мои въпроса към представителите, ако имат възможност, нека да дадат разяснение. Благодаря. Предлагам да дадем думата и ако имат възможност, също така да ни разяснят как влияят тези неща, защото аз съм в сферата на председател съм на Българско-ловно-рибарския съюз и имаме проблеми с ветрогенераторите, които един от най-големия парк, който е направен на Русалка и Калиакра, вече вие понтиката на едните птици е унищожена и в момента имаме проблеми с Европейския съюз и с международните организации, които защитават птиците и пътя на птиците. За това искам разяснение. Благодаря. Госпожа Червенкова, госпожа председател, уважаеми доктор Найденов, колеги и гости. Само да допълня въпроса, господин Николов беше много коректен, а именно дали тази инвестиция е съобразена с подробния план за действие на Европейската комисия и прилагане на директивите за птиците, както и за местообитанието на дивите животни. Благодаря. Надявам се пак, че цяла година мълчах. Понеже работя в кооперацията на Павлов 23 години, се занимавам точно с земя. Купуване на земя, комасация, договори и съм много добре запознат с цялото землище на Павлов и на Ценовича. Значи преди 12-13 години дойде една фирма немска с българско участие, която реши да прави ветрогенератор. И тогавашният председател, който беше, почна да купува земя. И то купува земя, най-хубавата земя, на равно място, трета категория. Да може да се вижда, да види са духа вятъра и да прави ток. Изкупува, 2-3 години изкупиха някъде между 650-700 декара земя, най-хубавата. И после ти се оказа, ами еколозите казаха, че няма да стане тая работа, защото точно Бабок минава пътя на прелетните птици. И между другото в Бабок има 1600 декара Натура 2000. Това е една програма, европейска програма за опазване биосферата на флората и фауната и изобщо за местообитанието на птици и животни. И другото, което се оказа, вятъра не стига, много малко вятър има, и се отказаха, обаче бонуса, какво стана бонуса, еми те си има сега около 700 декара земя и това е. Дължи се да кажа, който мнение е, въздържам се, просто не съм положителен. Господин Лазар е абсолютно прав. Многократно, лично в моя фейсбук профил съм публикувала пътя на пеликаните и съм ги заснимала точно в тия землища.
защото ние по принцип навлязахме в дебат за или против ветрогенераторите и за или против този проект. Доколкото разбрах от докладната записка, която господин Куртев на заседанията на комисията нарече твърде пестелива, като информация, която не се изнася на общинските съветници. Доколкото разбирам, тук става за въпрос за предварителни намерения да се реализира този проект. След обясненията на господин Борачев и на господин главния архитект Марин Неделчев, бях така склонна, тръгнах си от комисията, склонна да подкрепя това предложение. Няма да скрия, че смутих се обаче от някои неща, като се прибрах вкъщи, поразробих малко в интернет, прочетох малко за и против такива ветрени паркове, генератори и така нататък. И стигнах до извода, такива като мен, които напускат общинския съвет, от нашата група сме 4 човека, които няма да бъдем в следващия мандат, може би и от другите групи има. Със сигурност в следващия мандат ще има представители поне на две нови политически групи, които са дали заявка, знаете за кого става въпрос. Със сигурност ще имаме нов кмет, защото сегашният не се кандидатира. И съответно този нов кмет, който и да е, той ще си смени част от екипа или целия екип. И госпожо Димитрова, ви ще ме помогнете, но аз мисля, че сме, грубо смятам, че сме провели до сега 4 години по 12 месеца 48 сесии на Общинския съвет плюс 4 тържествени. Да се чуя защо от 52 сесии на 54, на 55-та последна, на 54-та последна ни се предлага да обсъждаме такъв важен генерален проект, касаещ много инвестиции за община. Те инвестициите са на фирмата, не са на общината. Това е такава отговорност, която вие не предлагате днес да вземем в последния момент на нашето съществуване като състав на Общинския съвет. Аз отказвам да поема тази отговорност. Нека новия кмет с екипа си, нека новия Общински съвет да поемат тази отговорност, ако този проект е добър за общината, за гражданите на общината, с цялото си сърце ще ги приветствам, макар и извън Общинския съвет. Но довършвам. Според мен този проект наистина, ай сега да ми се правя, че не разбирам нещата, не биваше да се предлага на гласуване в 12-5. Не биваше този проект да ни раздели сега и да се тръгнем противопоставени, сърдити, различни. За мен този проект се нуждае от широко обществено обсъждане. В някои общини са провеждани референдуми, прочетох го вчера с собствените случаи, местни референдуми по този въпрос. Не предлагам нищо, казвам само, че лично аз ще се въздържа, защото се страхувам, че ако гласувам за, ще сгреша, а ако гласувам против, също ще сгреша. За това ще се въздържа. Благодаря. Госпожо Димитрова, уважаеми господин Найденов, уважаеми гости, колеги общински съветници. От гореизреченото до момента аз останам с впечатлението, че едва ли не, гласувайки по точка 9 от дневния ред, хората ще останат с впечатлението, че отутре едва ли не ще започне реализацията на проекта, за който тук става реч. Нека да е наясно, то е описано в докладната, че предстоят да се направи ОВОС, подобен устройствен план. Те неща ще отнемат време. Те не са от днес за утре. Има един инвеститор, който проявява интерес и желая да развива бизнес в нашия край, в който никой не може да каже, че инвеститорите се натреварват да дойдат. И мисля, че ако
Аз ще гласувам за. Ако ти дадем съгласието си да се отпочне процедурата, която ще отнеме, пак казвам, време, ние нищо няма да загубим. Защото рискуваме да загубим едни потенциални инвеститори. А тук става въпрос за близо 1 млрд лева, ако съм разбрал правилно. И ще се върна, не мога, мислях да не го споменавам, но ще се върна малко назад във времето, по време на предизборната кампания през миналата година, когато както в Общинския съвет, така и в Община Силистра, тук е господин Горачев и той предлагам ще ме подкрепи, бяхме предложили вариант за изграждане на завод за преработка на отпадъци, от инвеститора искаше от Общинския съвет да му предостави единствено и само терен за изграждане на въпросния завод. И тогава започва едно прехвърляне на топката от едната страна на другата и накрая инвеститора не се е отказал, но аз не съм сигурен, че евентуално той би се съгласил от тук на сетне да дойде да инвестира. Така че, нека с лека ръка да не отхвърляме хората, които искат да направят нещо за този град, да нас създадат работни места, за да може да се развива града. Благодаря. Разработка на проекти, които отново ще бъдат внесени, както вече казах, при вас
за разглеждане, за одобрение. Междувременно, преди изработката на тези проекти, ние имаме да спазваме редица други административни изисквания, които са свързани с преценка на въздействието в РИОСВ, с държавна администрация, с много институции. Всички тази информация, когато бъде събрана и обобщена, ще бъде предоставена, така че вие да имате информацията наистина, която е детална, реална, конкретно за този случай, за да можете да прецените, да вземете решение дали този проект отговаря на вашите очаквания и изисквания или не. На този етап обаче ние не говорим за това. На този етап говорим за една начална студия, която ще ви позволи да задълбочим анализа, така че всички страхове един бъде отговорен. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги и гости, да оставим настрани абсурда, че обсъждаме дали да разрешим да започне изграждане на това, което никога не е ставало. Ама никога не е ставало. Да, винаги има първи път. Председател, избрахте го много подходящо. Второ, както вече стана дума тук от тази трибуна, има процедури, които трябва да се минат. Дали вие Понтика ще бъде засегната или няма да бъде, дали ще я преместим към Видин или няма да я преместим, не е наша работа да решаваме. Има си органи за тази работа. Това да откажем възможността инвестиция, която до сега в града никой не е предлагал. Защото си спомняте, ние един път построихме мост, после тунел по Дунава, после пак построихме мост, после рафинерия се построихме и писта за Формула 1, нали си спомняте? Сега пак е шест. Сега има реална възможност да се вкара една инвестиция, която при всяко положение показва положително влияние върху инфраструктура, върху социалните програми. И не знам защо на този етап допускане на изграждане на ПУП се съсредоточаваме и тръгваме с пълната ръчна спирачка. Аз имам обяснение, ама няма да го кажа защо е така. А в същото време 3000 декара горе на стратегическо летище загробваме ли не? Стотици декари има направени вече фотоволтаици на прекрасна земя, на трета, на първа категория поливни площи. Някой да е казал нещо тук, някой да се изсетил да попита. Обсъждането е странно и реакцията ви също. А това, за кой трябва да поеме отговорността и кое е страшно, кое не, само ще ви кажа, ще се върна много назад в историята. Когато са измислили барута и са направили първите оръдия, войниците не се искали да ги използват, защото им миришало на сяра, признали за присъствие на дявола. На тяхното ли можеш следите? Благодаря ви. Може ли да... Председател, уважаеми общински съветници, уважаеми гости, ще бъда съвсем кратък. Искам да подкрепя тези изказвания, които бяха направени преди малко, защото, както беше казвано, това е една инвестиция, която е наистина голям риск, ще се отрази изключително добре на община Силистра. И това, което според мен е най-важното, както винаги сме го говорили, влизането на един инвеститор на територията на община Силистра ще привлече още. Защото всяка една от фирмите, която започва да работи, по един или по друг начин ще популяризира община Силистра като възможност, където могат да бъдат направени следващи инвестиции. Всички тези възможности, които имаме, както казах на предишното изказване, по никакъв начин и държавата не използва, ще бъдат популяризирани по този начин и влизането на още един инвеститор ще доведе до
възможността да се появят нови, други инвеститори, които ще се отрази изключително добре на общината. От това, че нали, вие ще вземете своето решение, но просто като даденост мисля, че това е добра възможност на община Силистра. Уважаема госпожо председател, господин кмете, колеги гости, не съм против желанието за направата на такава инвестиция в нашия район. Обаче на мен специално, и това го говоря вече в качеството си на юрист, ми липсва пълната информация. Виждам, че заявлението е входирано на 13 септември тази година в Общинска администрация. Очудващо е, че толкова бързо се действа, за да се вкара въпросната докладна записка. Още повече в докладната записка са описани редица документи, които са предоставени към това заявление. Ние, за съжаление, поне лично аз не съм се запознал с тази документация. А практиката ми, отново ще подчертая на юрист, ме е научила именно това, защото има някои неща, които се крият между редовете. Отново казвам, не съм против изграждането на подобен вид инвестиция на територията на нашия регион. Заради това с цел по-пълното запознаване, значи явно в този мандат това няма да се случи, аз предлагам докладната записка да бъде отложена. Благодаря. Уважаема госпожо председател, съжалявам, че потенциалните инвеститори ще се наложи да станат свидетели, включително на отправянето едва ли не на обиди и квалификации, които си позволи господин Гайдаров от трибуната. Спрямо всички общински съветници, господин Гайдаров, не забравяйте, че ние не сме тук, защото сме много велики. Ние сме представители на гражданите на тази община и защитаваме на първо место техния интерес. Общинска администрация, колеги, аз имам първи въпрос на господин Гайдаров. Понеже доста настоятелно ни карате да гласуваме за, искам да ви попитам, има ли връзка господин Сабанов с нещо с инвестицията? И ако има, бързате да я карате, защото евентуално ако стане кмет, ще има конфликт на интереси. А към представителите на фирмата искам да ги попитам, каква е ползата на общината от тези електрогенератори? Какво пича ли общината? Пряката полза кой е? Да, ще изкарчите ли пари, но те са години ще бъдат ваши. Аз виждам полза единствено за фирмата, единствено за собственика на земята. Благодаря ви. Благодаря. Колеги, за да се разгорещава тази дискусия, причината е действително странно пестеливата информация, която видяхме в докладната, да се наложи в комисии. Да се наложим в комисии в тази сесия ние да разискваме въпроси, да ни отговаря инвеститора, да ни отговарят вносителите. Това е забележка към тези, които подготвиха тази докладна. И сега по същество да не си губиме времето. Аз опасявам, колеги, че дискусията се измества в посока, която е напълно излишна. Изменението на устройствения план не води до задължение инвеститора да направи тази инвестиция. То води до възможност да я направи тази инвестиция. То може да я направи, днеска конъюнктурата може да е една, в други ден да е друга и да се реши да не прави тази инвестиция. И на всичкото отгоре, при изграждането, така както ни увери господин Борачев, защото наистина няма значение какво обещава инвеститора, има значение какво казва закона, при изграждането или преди всъщност изграждането, ние ще и обществеността ще се запознае с изготвения ОВОС. Тоест, тогава ще бъде направена тази преценка дали има такова въздействие върху околната среда, птиците, фауната и флората. В този смисъл, моето предложение, моят призив към вас е да гласуваме тази възможност за изменение на този устройствен план и да не слагаме пречка предварително, преди да видим всички рискове от този проект. Благодаря. Благодаря.
Колеги, гласували с нас сте не? Как прегласували? Ама очевидно тук има команда ФАС и тя се изпълнява безпрекословно. Това предложение, което днес беше отхвърлено от Общинския съвет. Това предложение днес, като бяхме днес, не искахме Общинския съвет да го одобри. Всъщност дава правото само единствено да започнем една процедура по проверка на възможността изобщо такъв проект да се случи. Това е едно чисто техническо предложение, което искахме от Общината. То беше отхвърлено. Всеки има своите мотиви за такова действие. Ние, разбира се, ще анализираме това, което днес се случи като коментари, като притеснение, което беше изразено от общинските съветници. И, разбира се, ще преценим как да подходим за това бъдеще. При осъществяване евентуално на това инвестиционно намерение, говорим за фактическо реализиране на проекта и бъде издигнат такъв метрогенераторен парк. Имаше въпрос от трибуната, каква би била пряката полза за община Силистра и за хората от наличието на този парк в района на община? Ами, както казах, това е общинския съвет. Първото е създаване на работни места. Това е на индустрия, която изисква определен брой и високо квалифицирани специалисти. Тя ползва нови технологии, има възможност за интеграция с други индустрии. Това всичкото смятаме, че е една пряка полза, която има общината от реализацията на този проект. Отделно от всичко това логистиката по един такъв огромен проект също допринася за развитие на местната общност. И както казах, фирмата има определени политики, които подпомагат местните общности в районите, в които работим. Това са различни програми, свързани с образование, подкрепа на спорта и спортни мероприятия, особено пък и за деца. В България имате ли изградени? В България Eurowind Energy има изграден един соларен парк. И в момента работим по този проект, който е така, виждаме сериозна перспектива в него. Компанията е млада все още и тепърва започва развитието на различни проекти в България. Предстои, както чухте, един такъв проект отнема между 3 до 5 години, така че тепърва предстоят евентуални успешни завършени. И сме още в началото.